Най-големият град на планетата ни не е човешки. Това стана ясно съвсем наскоро. Но истинска ли е машината за облаци и как изкуствен интелект може да превърне рутера ви вкъщи в камера? Това са само част от темите за новия епизод на Clash News. Давайте направо да започваме и гледайте до края. Новият свръхпроводник. Изследователи откриха направо светия грал в електричеството. Нещото, което ще промени света. Или поне така се надяваме. Това е свръхпроводник, който работи при стайна температура и нормално налягане, наречен LK99. Преди обаче да разберем защо е толкова революционно, трябва да спрем да се преструваме, че знаем разликата между проводник и свръхпроводник. Нека я видим. Обикновените проводници са материали, които позволяват електричество или електрони да минават през тях, като медните жици у вас. Проблемът е, че през тях електричеството среща съпротивление, а колкото по-голямо е то, толкова повече ток се губи и се генерира топлина. Това, разбира се, е най-най-просто казано. Свръхпроводникът на своя страна е материал, по който тече ток без никакво съпротивление или загуби. Те не са нещо ново за науката, вече има разработени такива проводници, но те работят при екстремно ниски температури и или жестоко налягане, което ги прави направо неприложими. Следователно, откритието на свръхпроводник, работещ при нормални стайни условия, е нещо наистина грандиозно. Ползите са много. Електрониката ще стане много по-бърза и ефикасна, процесорите 100 пъти по-мощни, без нуждата от особено охлаждане, преносът на енергия ще стане значително по-евтин и без загуби. Дори ще се отвори вратата към квантовите компютри и какво ли още не. Друго предимство на свръхпроводниците е магнитната левитация, която ще даде голям тласък в транспорта. Дори и ховърскейта от завръщане в бъдещето може да стане реален. Дали обаче LK99 е реален и работи, тепърва ще се доказва. Жив чип. Приятели, вече е започнала разработката на биологичен процесор с мозъчни неврони на човек и стволови клетки от мишка. Основата е силициева, а клетките, отгледани в лаборатория, са над 800 000, което е все още много малко, но пък резултатите са впечатляващи. Разработката е на австралийци и се нарича Dish Brain, а финансирането идва от Държавен военен фонд. В момента всичко е в много начален стадий, но въпреки това вече чипът се е самообучил да играе пинг-понг, както виждате на вашите екрани. Осъзнавате ли как вече биологията и технологията все повече започват да се преплитат? Според експерти, това е основата на следващо поколение изкуствен интелект, който се учи много по-бързо и може да изведе Австралия крачка пред света. Биологичният процесор вече има възможност да бъде програмиран да изпълнява елементарни задачи. С една дума, ние вече можем да комуникираме с лабораторно отгледани неврони, положени върху чип, които ще се развиват все по-бързо и по-бързо. Май-май съвсем скоро ще може да дадем отговор на въпроса, имаме ли душа и в мозъка ли живее тя. Бъдещето понякога е наистина плашещо. Знаехте ли, че може да подкрепите канала, като пазарувате с моя линк от Озон? Преди всяка покупка, просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или за ваше улеснение го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате изключително много на канала, за което благодаря. Иначе промокол Азардес, see you the Clashers. Най-големият град на Земята не е човешки. Наскоро беше направено откритие, което излезе в по-алтернативните източници под заглавието «Най-големият град на планетата ни не е човешки». Знам какво ви идва на ум. Извънземен метрополис, скрит някъде под земята и да, най-голямата изкуствено направена структура на планетата ни е скрита, но не е извънземна. В продължение на хиляди години в горите на Бразилия се е строяло нещо
наистина грандиозно. През 2018, след нелегално изсичане на дървета, се появяват тези странни купчини, простиращи се докъдето очите виждат. Те са около 3 метра високи, с диаметър около 9 метра и са разположени на точно 20 метра една от друга. Това, което учудва учените, е техният брой. Над 200 милиона купчини, покриващи територия по-голяма от Обединеното кралство. Дори и хората не са строили град, който да е толкова голям. Сега обаче се пригответе за шокиращото. Ето го тук създанието построило ги. Термити. Тези купчини обаче не са гнездата, в които живеят, а отпадъчен материал от мегаграда им под земята, вземащ територията на цяла една нация. Тези малки боболечки са пренесли 4000 пъти повече материал от на Великата пирамида в Гиза. Горе-долу по времето на древните египтяни термитите са започнали да го строят. Представяте ли си как изглежда империята им под земята? Събудиха червеи на 46 000 години. Мистериозни кръгли червеи направо преобърнаха представите на учените за възможностите за оцеляване. Те прекарали 46 000 години във вечно замръзналите почвени слоеве на Сибир и преди около 2 месеца бяха събудени. Животното се е смятало за изчезнало, но вече не е. През цялото време е било в състояние наречено криптобиоза. Повечето му жизнени функции са тотално изключени в очакване на по-добри условия. Учени смятат, че именно началото на последния ледников период ги е принудило да изпаднат в това състояние, което все още не разбираме напълно. Смята се, че точно преди заспиването им, усилено са започнали да произвеждат захар, наречена трехалоза, която им е помогнала да се хранят в продължение на 46 000 години. Учените просто ги затоплили леко и им дали храна и вода. Така се събудили след дългия сън. Само в рамките на месец са размножили и дали още 100 поколения. Това откритие може да ни помогне да разберем как да постигнем състояние между живота и смъртта и как по-успешно да съхраняваме клетки и тъкани. Нова гъба в Чернобил. Удивително, но ядреният инцидент в Чернобил е провокирал нещо като нови форми на живот, които се изхранват, и сега внимавайте, с радиация. Става дума за така наречените черни гъби. Те, разбира се, са съществували и преди, но никой не е очаквал, че ще започнат да нагъват радиация и да я използват като енергия. Названието им идва от тъмния цвят, а той на своя страна от голямото наличие на меланин. Това е пигмент, който съществува в човешкото тяло и всъщност той ни пази от вредните ултравиолетови лъчи на слънцето, но в случая при гъбите е нещото, което им помага да превръщат гама-лъчението в енергия. До сега е установено, че поне няколко вида чернобилски гъби не само издържат на радиация над 500 пъти по-висока от безопасната, но и растат по-бързо при наличието й. Оказва се, че черните гъби край Чернобил имат значително повече меланин, отколкото тези извън заразената зона. Това означава, че изключително бързо са еволюирали и са се приспособили към неблагоприятните условия. Изкуствен интелект прави камера от рутера ви. Изследователи превърнаха супер обикновен рутер в камера, която може да ни следи, използваща единствено лъчите, които излъчва от антените. Нещата стават наистина интересни. Учени от университета Карнеги закачили обикновена камера в стая и нормален рутер, какъвто повечето хора имат в къщи, към изкуствен интелект. Wi-Fi сигнала се отразява от хората и благодарение на камерата, изкуственият интелект се научил как реално изглеждат тези отразени лъчи. След това махнали камерата, а изкуственият интелект продължил спокойно да наблюдава всички единствено благодарение на рутера и да реконструира цялостна картина, използвайки единствено Wi-Fi сигналите.
С една дума, рутерът вкъщи е вече ново средство за наблюдение. Усещате ли как започваме да губим всякаква конфиденциалност? Вече спокойно ще могат да ни следят вкъщи, ако тази възможност стъпи на масовия пазар и програмата се интегрира в новите рутери без ние да знаем. Системата автоматично елиминира статичните обекти и се фокусира върху сигналите, отразени единствено от движещи се тела. И така показва желаната информация в изображение, подобно на такова от радар. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с най-шокиращите новини. Рибата на съдния ден. Далечният изток направо се вцепени от ужас, след като водолази откриха във водите на Тайван една от най-редките риби, снимана единствено няколко пъти в историята. Името ѝ е риба гребло, но е наричана още и Doomsday Fish. И както виждате, по тялото ѝ има мистериозни дупки. Тя е дълбоководна. Обикновено живее между 200 и 1000 метра. И появата ѝ в плечините често се смята от местните като лоша поличба и предвестник на земетресения. А в японската митология предсказвала дори и цунамита. Затова и лепнали зловещото прозвище. Година преди катастрофалното земетресение, което предизвика чудовищно цунами и ядрена катастрофа в АЕЦ Фукушима, десетки риби гребла бяха открити на брега. Кадрите с настоящата са заснети от водолази. Тя е дълга 2,5 метра, изправена е и люспите й са напълно огледални. Мистериозните дупки са характерни за този вид и се вярва, че са направени от хищни риби. Дали тази риба наистина е предвестник на нещо лошо или всичко това е просто суеверие? Оставям на вас да прецените. Машина за облаци. Наскоро едно старо видео, показващо как НАСА прави облаци и следва дъжд, отново стана вайрал. В него Джереми Кларксън, познат от Top Gear, разказва как мощната пара формира облак и след около час наистина започва да вали. Чуйте сами. That cloud up there which was generated by the engine. It's raining. Веднага в TikTok се заговори за сериозна манипулация на времето. И да, тази машина наистина има подобни способности, но предназначението ѝ е друго. Това е станция за тестване на двигател за совалка RS-25, работещ на чисто гориво от течен водород, който като изходен продукт, както знаете, изхвърля водород и кислород, а това формира водата. Тъй като температурата на горене е наистина много висока, химичните елементи излизат под формата на пара, образуват облак и когато той се издигне на достатъчна височина, температурите падат и следователно може да завали дъжд. Това обаче не е целта на машината и ще трябва да разочарова много хора. Има, разбира се, други технологии, които се използват в Дубай за посяване на облаци, но вече съм ви разказвал за тях. Климатът полудява. Това, което видяхме тази година като наводнения и горещи вълни, е само върха на айсберга, който ни се съобщава. Медиите пропускат да ви кажат, че в глобален мащаб въздушните течения в момента са напълно полудели. Обикновено те трябва да изглеждат ето така. Плавни, топли и студени, движещи се в една посока на около 10 км над главите ни. Ето така обаче изглеждат те сега. Тотален хаос. Това е започнало от преди година и е причината за много аномалии във времето, на които ставаме свидетели. Спомняте ли си филма След утрешния ден, в който промяната на въздушните и на океанските течения предизвикаха нова ледникова епоха? Учени от университета в Копенхаген излязоха с доклад, че сценария на този филм е на 95% вероятно да се случи до края на века. Естествено, едно проучване изобщо не е достатъчно, но ако топлите течения в Атлантическия океан спрат, то тогава Западна Европа ще има климата на Аляска. Атаки срещу църкви в Европа. В Европа някак си назрява религиозно напрежение и постоянно биват атакувани християни и църкви.
цялата западна част на континента има сериозен ръст на нападенията срещу християнски храмове, като най-много са във Франция и Германия, но не са само там. Вандализмът не се ограничава само с драскане по фасадите. Разбиват се вратите, посяга се на светини, някои от които са скъпи и с историческа стойност – разпятия, статуи и икони. Според статистиката, всеки Божи ден във Франция се оскверняват поне по две църкви, като атаките до момента са 1063. Нападателите намазват стените с екскременти, рушат интериора и подпалват покриви и дори цели църкви, както е станало с храмовете Свети Сюлипс в Париж и Свети Марк в Лондон. Германските медии по-открито съобщават, че това си е в пряк резултат на мюсюлманската миграция от последните години. Само през 2016 година пристигнаха близо милион мюсюлмани и според местен вестник, от тогава не минава ден без да се случи атака срещу храм. Реална Годзила. Япония наскоро обяви, че ще изпуска 1,3 милиона литра радиоактивна вода от АЕЦ Фукушима в океана и целият свят настръхна. Естествено, техните съседи китайците нададоха най-много вой и дори заплашиха, че радиацията може да предизвика раждането на реална Годзила. През последните 12 години радиоактивната вода се е складирала, но това вече става скъпо, пък и нямат повече място. Затова японците са решили да обработят водата и да я пуснат обратно в океана. Обединените нации излизат с доклад и казват, че е окей. Следователно дават съгласието си, като дори казват, че ефектът върху природата от това действие ще е незначителен. Китайците обаче не са съгласни и казват, че Япония не може да използва морето като личен канал. Вече между другото са започнали с санкциите и вносът на японска морска храна към Китай е забранен. Минават и крачка напред, като казват, че това може да предизвика мутации при морските обитатели и следователно да се стигне до Годзила. Малко прекалено, но пък нищо не се знае. Това беше днес, скъпи приятели. Ако видеото ви е харесало и сте научили нещо интересно, оставете по един палец нагоре. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks или Благодаря, който се намира някъде ето тук под видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте, от кръгчето с моята снимка е там горе и цъкнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Пък ако случайно разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други интересни знания и факти, натиснете на някой от тези двете видеа там. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!